има, но това се остава просто за мене. Имам. Но няма да го споделиш. Всеки си има принцип някакви ритуалчета. Крие ли ги? Аз моите си ги скрия. Знам и на други мои съотворници, че имат ритуали, тях ще ги скрият, тях трябва да ги опитате. А помагат ли? Да, от време на време помагат. Това всичко е от психиката, в принцип. Ако сте спечелили е заради ритуала, ако сте загубили е от нещо друго. От нещо друго, точно така. Ти знаеш. Аз съм в момента с най-късметлийската си вратовръзка и с още по-късметлийските си тиранци, така че просто няма начин близкият до сърцето ми тим на скрита сила Мъдребов в най-скоро време да не стане шампион на България по футбол. Спортистите често са изправени наистина пред сериозни препятствия. Това ли ги кара да са по-суеверни? Това не е запазена територия само за спортистите. На практика, ако внимателно разгледаме съдържанието на джобовите чантите си, ще открием най-различни неща, които нямат разумно обяснение да бъдат точно там, но които в чисто психологически план ни помагат по-спокойно да преодоляваме различни кризисни ситуации в всекидневието. Така че това си е полезно. Добре, пък сега ще ви запознаем, уважаеми зрители, с един човек, който разчита само на себе си, за да планира бъдещето си. Това е Анатолий Колев, българин, който работи и учи в Брайтън, Великобритания. Анатолий е виртуоз в правенето на пици и в момента се готви за световно състезание за правене на пици. Вече имаме скайп връзка с него и да ви кажа преди това, че той ни е изпратил видеоматериал, в който ще го видим как приготвя пица. Сега обаче го намираме от дома. Но добър ден и здравей, Анатолий! Здравейте! Приятно ми е да се чуем. За нашите зрители само да кажа, че всъщност ти си завършил техникум по корабостроене, пък сега си виртуоз на пици. Едното няма много общо с другото и понеже говорим за планиране на бъдещето, как направи този завой? Всъщност това е абсолютно техническа едната част, в сравнение с другата, само че аз съм една личност с много разнообразни интереси. Това беше всъщност едно абсолютно спонтанно предизвикателство за мен. Много лесно взех това решение. Много лесно. В какъв момент го взе? Ами всъщност аз започнах да работя в началото на по-ниско ниво. В смисъл започнах да изучавам тая материя. След това започнах да работя с истински италианци, майстори на италианската кухня. Когато те приготвят тази кухня, има една много интересна магия, тя е много заразяваща. И от тогава всъщност тръгна вече И това те амбицира, да станеш като тях. Добре, но на мен ми е любопитно пък да разбера как в Великобритания се приема един българин, който прави всъщност италиански пици. Някак си 3 в 1 се получава. Това е един много интересен въпрос. Всъщност най-интересното тук в момента в Англия, топ кухнята, най-известната кухня в момента е италианската кухня. 3 са основните кухни интернационалните, но това е най-основната кухня. Специално клиентите, като клиенти англичани, те са изключително любопитни, изключително много ценят много добре качествено приготвена италианската кухня. Аз срещнах така много позитивни пожелания, много приятно изпращане, много приятна изненада и за посрещането, когато се върнах. Изключително голям респект, много уважават хората, които занимават с по-професионален аспект. Сега ще помоля колегите да пуснат, за да видим, че наистина си виртуоз на пицата, пък за нашите зрители да разкажеш как всъщност попадна в селекцията на едно състезание, предстои ти участие в световно първенство. Как се случи, че попадна в него? Ами това е много интересно. Всъщност стана много случайно. Аз участвах в едно интернет състезание, кандидатствахме с снимки. Бях приготвил от тесто една малка скулптура, която явно много впечатли организаторите на това състезание. Няколко дни след това получих имейл с конкретни предложения за това състезание. За мен всъщност беше абсолютно голямо предизвикателство, защото аз проверя първо моето ниво, второ един такъв голям световен форум, той дава много информация, много опит. Интересно беше, така всъщност започнахме. Повече информация за състезанието мога да ви дам.
бяха направени няколко генерални селекции в Италия, в различни части на Италия. Аз избрах да участвам в областта Кампания, една от селекциите беше там. Това е до Наполи, може би от най-популярната област. Оттам тръгва всъщност и пицата. Аз не случайно избрах тази селекция. Тая област е много известна, те имат прословутата биволска моцарела. И очаквах да се срещна наистина с много интересни състезатели там, каквито и бяха. На тази селекция, по принцип, едно такова състезание протича по следния ред. Всички състезатели бяха организирани всъщност два кръга, две различни категории. Аз участвах в двете категории. Едната беше игра с пицата, 100 пица акробатика, така наречена. Всъщност това, което видяхме ние ли беше? Да, това е всъщност пица акробатика. Това видео направено всъщност специално за вас, не е видеото от състезанието. И другата категория, основната категория беше изцяло здравословна пица. Понеже всички знаем, пицата не е много здравословна, съдържа много калории. Искаха да презентират много типично италиански здравословен начин на приготвяне. Всъщност с такава пица ти ще се представиш на световното на 9 февруари? Да, аз ще участвам със същата пица за селекцията, защото журито ще бъде друго. Моята селекция на продуктите не беше само една добра гама на витамини. Аз в моята селекция избрах един много интересен продукт, който всъщност даде много голям старт, много добър резултат на моето участие, защото това беше продуктът така наречен фенил. В момента е много популярен, използва се в свеж вариант за приготвяне на салати. В България е известен под името резене. Той е изключително здравословен и има много така добър ефект върху хранителната система, носмателната система. В момента на презентацията те останаха доста впечатлени, защото нямаше такъв вид презентация включен в този продукт също. Анатолий, аз се налага обаче да те прекъсна, защото ти даде достатъчно много информация за хора, които искат да участват в нещо, в което предстои да участваш ти. Аз ти благодаря, желая ти успех на 9-ти, ще научим, сигурна съм даже, че така ще поведеш палмата на първенството. Благодаря ти още веднъж и ти желая успех. Ние, уважаеми зрители, продължаваме нататък. Да ви кажа само, че понякога човек избира да смени професия